Мисля, че сме успешна група, наистина, защото... Оцеляхме 20 години. Имаме група. Да. Заедно сме и правим това, което обичаме, затова бих казал, че сме успешна група. Само от музика ли се издържате? Да, само с музика. Да, най-различни неща около музиката. Също така, но се свърза само неща, свързани с музика. Музикалната сфера не свършва там, където просто трябва да свириш някаква музика. И има ужасно много неща, с които може да се занимаваш в музиката. Дори и с организация на концерти, и с уроци, с милион неща. Много неща. Сами ли се рекламирате? Имате ли си менеджер, който върши работа или ви? Аз съм самоделният маркетинг агент. PR. Да. Защото няма как от 21 век да стоим с едни плакати да лепим къде ще ми. Плакатите вече са доста голяма отживелица, защото всеки живее в телефона си в момента. Всеки от нас има по едно такова устройство. Не вярвам да има, ако има един човек в стаята, който няма смартфон, нека си дигне ръка, предполагам, че няма такива. Като забравиш излизайки от къщи, това е странното и си такъв, не, не поставя. Маш някаква фобия вече. Още повече... Къде го сложих? Така да рече. Трябваше за ключовете от къщи преди години, а сега вече ключовете телефона. Вече са две неща. Моето мнение е, че човек, за да се справя точно с рекламата, пиара и така нататък, просто трябва да си държи очите отворени. И то всичко е там. В смисъл, това не трябва да ходиш в университет задължително, за да се справиш добре с това. Просто ако си държиш очите отворени и виждаш кой какво прави. И просто виждаш какво ти харесва. Аз и за Ози Озман, примерно, виждаш той какво прави и се опитваш да направиш същото. И другото нещо, че трябва да си искрен в това, което правиш. Мисля, да не досаждаш излишно, да не говориш глупости, да не опитваш всякакви маркетингови похвати, защото в момента, ако влезете в Фейсбук или където и да било, всеки втори е учител за живота, за маркетинга, за това как да правите милиони, за това да, как да развивате успешен бизнес. Да, буквално, нали, като онзи вид, седят двама на момиче и момче на маса, той пита ти с какво се занимаваш, той казва аз съм инфлуенсър в Инстаграм и така нататък, той казва да, и аз нищо не мога. И смисъл, не вярвайте на това, което ви продават в социалните мрежи, защото... Само всичко... това, което публикува Бонсен, не? Не, говоря за тези гурута, които ще ви обяснят как да бъдете успешни, как да живеете правилно, как да се храните правилно, как да спортувате правилно, как да се рекламирате правилно, как да се продавате и как да говорите правилно и така нататък. В смисъл, това всичко са пълни глупости. Единственото, което мога да ви научи на това нещо е живота и контакта с хората, нищо повече. Бонзи, какво? Фейсбук? Инстаграм? Те са елементарно. Вече елементарно. Смисъл? Не, най-важното нещо. YouTube. Знаете, това е. Facebook. Пускаш видео Facebook, в YouTube, за да си намериш гик, да си намериш концерт. А пускаш видео в Facebook, за да си намериш момиче. Смисъл, това е огромната разлика. Или момче. Или момче, да. Това е най-устойчивата платформа според мен, защото наистина там можеш да създадеш нещо, което да остане. Смисъл, след години, ето примерно сега говорим си за каскадьори, примерно, и пишеш в YouTube каскадьори, ще излезе видеото на реката на времето, примерно, което ето пак сме си правили сами, ходили сме. Ако това го бяха направили в Facebook, ви гарантирам, че няма да го. Ако ще да се убиеш, нали, не мога да го намериш. Чувам тече мътна река, всички мечти виждам зад мен. От спомени тя нишки тече и вечността пази за мен. А времето бързо лети ли лети с него. Ти
нещо, което сте правили заедно като група и по-дело. О-о! О-о! Не наказвайте. Ще слагаме ли червена точка? Не, червена точка... Аз се сетя. Коя от всички глупости? Страшни глупости. Не мога да измисляти по Марк Дисън с... Страшни глупости. С краудфандинг кампанията в Indiegogo. С концерта в Христо Ботев, който го осъществихме, заснехме и издавахме на DVD в последствие и така нататък. Записа на албума в Швеция, преди това плана да ходим в щатите, отказвайки ни визи и така нататък. Мисля, че това е. Той беше един огромен период от самото раждане на песните, защото за този албум бяхме решили, че ще записваме с световен продуцент. Това е в професионален план, в личен план, в смисъл като хора, сме правили толкова глупости, много от тях от скука. Да, и не е лош човек да прави глупости, за да се научи да. На някакъв смисъл, ако не направиш глупости и не сглупиш, няма да знаеш. Първото нещо, това нещо ми... работи или не работи. Първото нещо, което ми хрумва в момента, си спомням Spirit of Burgas, свириме на Jack Daniel Stage, тръгваме си вечерта. Много хубава стейдж. Да. Леко попинали, бяхме пълнолетни вече. При което аз реших, че ще се кача на върха на един фонтан и ще слеза, защото беше колега, ще слеза внимателно по него, хвъзнах се, паднах, разбих си скулата. След това излезе лафа, що не пуснеш един рапел, който естествената представа до следващите примерно 6 месеца, защото тия неща не се забравят. Това да извършиш някой глупост. Около тях е нож две острията, това ще те преследва много дълго. Да. Но така да е. Тоест, примерно, учете се от нашите грешки и не се качвайте по фонтаните, защото си ужасно хуязгав. Е, аз паднах в езерото на Тюрик. Бонзи падна в Тюрик в езерото. Реших, защото имаше... Бонзи по принцип пада. Той въобще на 11 се изхвърли от една сцена, падна по гръбка. По главата са. И реши, да, и друго, ако паднете от някъде високо по гръб, не стаете веднага, защото като паднаха до нази сцена, бях такъв, а, добре съм. Аз ще ви разкажа историята. Трябва, той път се върнах обратно. Снима на сцената и самата сцена беше така, че гръба на сцената имаше опънат един банер или плат, както искате. Да, но не прозрачен. За гръб на сцената. Но не е прозрачен, нали? Тъм, не е опънат хубаво нещо. Както и да е, ползи е съответно точно до него, аз съм от, на негово ляво, както и да е. Тръгваме ние да свириме нещо, тъмън започваме 4 палки, пум, тама, тъм, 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 извънш барабаните спират. Обръщаш се и гледаш само за вест. А той се облегнал. Той се облегнал на съответно на това нещо и директно луп. А тя не беше ниска, беше приема. Два метра беше. Всъщност да го карат към болница и така нататък, но... Аз знам какво може да му подарите за следващия рождение. Каска. Каска. Има доста глупости, които са се случили. Колко глупости? Имаше... Не само ние сме правили, има много неща, които са ни се случвали. Около нас, да. Помня един концерт в Rock Bar Fans, като бяхме малки, имаше някакъв проблем с електричеството. На една от песните аз... В Пловдив имате ли? Не, в Фенса беше, да си спомням точно. Една високоволтова дека. Да, имаше проблем с тока, съответно китарата явно беше на една фаза, микрофона на друга. Аз се доближавам до Васко, за да запее на някаква песен на припева нещо, при което между нас двамата прехвърча високоволтова тега. В смисъл, мога да си представите, това е буквално осветява цялата. Беше като светкавица на своята пръка. Да, слава Богу е било високо напрежение, без много. Без висок заряд. И никой от нас не умря, но всъщност и беше. Неприятно. Беше момент, в който реално ако това да се случи с по-висок ток, буквално мога да си останеш там. Тъй като имаше преди да се занимавам с тона режисура, как мога, след като завърша университет и така нататък, да се занимавам с банди като ваш, да записаме албум, да звучам, много практика. Да, рецепта за това нещо няма. Примерно аз по неволя започнах да се занимавам с това. Ако искаш да, наистина да се развиваш тази насока, търсиш някой, който е много добър и отиваш при него да се учиш. Да се учиш, да. Ама не се учи с това какво прави, онова какво прави, само седиш и гледаш.
Защото носиш кафето. Както се казва, занаят не се учи, се краде. Трябва да го откраднеш. Да, да, да. И гледаш да се въртиш около такива среди, защото се научават разни неща, които ще опиташ. Едни ще ти харесат, други не. За нещастие, за нещастие дори да кандидатстваш с тази специалност и на техниката и да отидеш да учиш. Не, сигурно, че ще учиш. Гарантирам ти, че почти нищо няма да научиш. Мисля, защото го преживях с около колеги, които бяха записали тон режисура. Голяма част от тях се занимават в момента. Смисъл, да, можеш приема да работиш за да кажем телевизия, айди коя си, и да си режисьор, нали, който да управлява звука в телевизията. Но ако искаш да бъдеш това, което ти визираш, ти искаш да бъдеш музикален продуцент. Това не е само ти инженер. Тук говорим, че нали, да, фактически ти искаш да участваш в сътворяването на музика, защото там се взимат решения вече за това как да звучат барабаните, как да звучи китарата, как да ти бъде изпяната нещо. Имаш си карта, имаш ли си някакви неща? Ами, експериментири. Да записваш някой друг приятел, който свири с един микрофон, с два микрофона. След това ще опиташ да си ги миксираш, ако не си го правил вече, не знам, но това е един готин старт. След това ще опиташ, примерно вече 4 човека да запишеш заедно, ще видиш какво звучи, какво си записал, играй си, какво ли си... Експеримент. И другото нещо е техническа литература. Виждам, за да бъдеш саунд инженер, ти трябва да бъдеш инженер, в смисъл трябва да знаеш детайлите в цялото нещо. Какво е звук, как се разпространява той, защо има такива свойства, тази стая, у нас ги няма. Всичко от контакта, договорителите, да, до веригата. Много слушане на музика, защото това е като с различните цветове, пак ще го кажа. Всяка банда звучи по различен начин, все едно има някакъв нейн цвят, как да кажа. Много слушане на музика, много помага. За да имаш добри примери в главата си, защото в джаза и при всеки стил има някакво характерно звучение на всичкото отгоре, всеки изпълнител е различен и той звучи различно. Да, и най важното нещо, което ние научихме през годините, да вярвай на ушите си. Да. Тоест, това, че да кажем, това, че твоя продукт не звучи като продукта на Джейсон Сикоф и на Даниел Бергстранд, не означава, че той е лош. Да. Той е различен. Може да звучи по-мътно, може да звучи по-ярко, може да звучи по-едикво си, но ако звучи добре и ти харесва как звучи, значи звучи добре. Като с инструмента е. Тръгваш стъпка по стъпка, акорд, два, първа песен, втора песен, същото и тук, и при тебе с този режисур. Стъпките са същото. Има ли групи, които така да имат инфлуенс над вас, които те помагат в момента? Говориш за български, такива познаваме или въобще... Не, въобще като група. Да. Много. Те помогнали да си изгради като ваш стил. Страшно много. Нас ни облъчваха на два фронта. Баща му ни облъчваше с Саба, Цепелин, Канзас, Назарет и така нататък. А пък... Братовчеда на баща му, който както се прави... По-стари конгреси в банда. Да. С Вандерграунд Дженерейтър, Франк Запа, с всички тези окачени прогресив рок групи. Защото сме минали през много музика и имаме много, обичаме много музика от 70-те, 80-те, 90-те. Блус, рок-н-рол, рокабили, сол. Има два стила. То, което ти харесва и то, което не ти харесва. Да. Но със сигурност... Ние обожаваме приема да слушаме, докато пътуваме, обожаваме да слушаме Майкъл Джексън, Тина Търнър. Сега слушахме Led Zeppelin. Да. Буквално много високо тръгнем да изреждаме имена. Просто слушайте музика и тази, която не ви харесва, и хвърлите на страна тази, която ви харесва. Ако ще вадите песни, не ведете просто по една песен. Хванете албум. Албум е най-готиното нещо, да. Винаги е на албум. Тогава остава нещо от артиста. Ще остане нещо от артиста в теб. Ако хванеш една група и извадиш примерно три албума, един след друг, всичките песни, към края на третия почваш вече и ти да мислиш в такава посока. Да, остава един материал, който може и да не осъзнава, но след години всъщност осъзнаваш точно това, че благодарение на това са ти останали подсъзнателно някакви неща, но не от това, че си свирил една песен на бандата Хикс, а си свирил три албума на дадената банда. Няма как, това е като да опиташ да научиш азбуката, обаче да я научиш до средата. Или да започнеш от съд. Да. Мисля, трябва да я хванеш цялата, за да после да можеш да кажеш нещо.
Да, пак аз. С един още по-нестандартен въпрос от предния. Имате ли си половинки, които ви подкрепят към това, което правите? Да, за щастие, да. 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 За наш късмет си имаме. Те са аз подкрепови жени. Еми, за да ни търпят толкова време. Ни търпят, че... Доста силни, силни жени, да. Не, казвам го на шега, разбира смисъл. Имаме, как да кажа, в годините сме намерили половинките си, наистина половинките си, заради това, че не е просто човек, който ти е вкъщи и те посреща с топла вечеря, човек, който те разбира, страда с тебе. И критикува обективно. Критикува обективно. Това е много трудно за един музикант. Мисли перспективно. И, да. И те подкрепя в глупавите ти начинания, защото може да си представите, че за стандартния човек занимаването с музика, особено в България, ние сме все пак авторите на музикант къща не храни, и всякакви такива истории. Тоест, за повечето стандартни хора това да си музикант не е професия. Нали, взимаш си китарката, отиваш, дрънкаш три песни, дават ти пет кинти и се прибираш обратно. Нещата въобще не са такива и реално погледнато, за да направиш нещо в България особено, трябва да си адски смел, да вярваш много в това, което да си предприел. И може да си представите, че ако имаш половинка и тя трябва да го страда заедно с тебе това нещо, защото реално това често... Предимно трябва да се научиш да спиш бързо. Да. Защото нещата се случват между 10 вечерта и 5 сутринта, а в 8 сутринта трябва да си някъде. Вече нещо да правиш. Да. Да, и често не можеш да обърнеш необходимото внимание, т.е. човекът от тебе трябва да те разбира, че... Има компромиси, че ти не го правиш просто, защото ти е готино на тебе, отиваш да се забавляваш, а че просто това, което правиш, изисква този начин на живот. Но... Да, ето, ти, твой живот? Аз за щастие да чукам на дърво, очаквам дъщеричка декември месец, така че да, нещата ще станат още по-интересни. За теб, да. Вашите половинки, сега влизаме малко лично пространство, но... Вече, нали, може да ни отговаряте. Също ли така са неразделни като вас, помежду си? Или... Ами и приятелки са, да. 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 Приятелки са, значи, да са не са точно като нас, нали? Не са започнали да свирят. Да. Да. И не си... И не си погаждат такива добра като нас. Да. А не знаеш, те може да си имаме вътрешно... Да, докато ни няма, може да си имат какво друг вътрешно ведомство. Да, но определено са близки приятелки, да. Кои са най-добрите и най-лошите страни в това да бъдеш известен, разпознаваем музикант или изобщо артист? Ми като станем известни, ще ви отговорим. Не знам, не мога да, аз лично не мога да кажа, защото никога не сме се чувствали известни и никога не сме... Да, доста хора може би знаят за нас, някои ни разпознават някой път по улицата, нали, човек да подминава, усмихва ти се, подава ти ръка, иска автограф и така нататък, но не си представите, че сме... Общо взето, според мен не ставаш истински известен, докато не занимават цялата нация с тебе, т.е. както и концерта на Rolling Stones в Букурещ, което го дават по новините. Нали? Те са известни Rolling Stones за... Не, Екстонус, Майкъл Джексън, такива, това са наистина известни. Там вече наистина не мога да излезеш на улицата без три фотоапарата да те преследват някъде. При нас нещата въобще не са по този начин. Ние често се радваме, когато хората ни разпознават, защото те казват, ей, знаеш ли, бях на това шоу, еди кога си, беше жестоко, ще се видим пак на следващия концерт, еди къде си, кажеш, да, благодаря, мерси, или примерно новия албум е страхотен, нали, обикновено при нас тези, които не ни харесват, не се занимават с нас, т.е. дори да ни разпознават, не ни казват, ей, глупак, не можеш да пееш, нали, извиняваме такива неща, което може би плюс е, че ни разпознават само хора, които ни харесват и това прави нещата по... Да, аз мисля, че просто самите фенове, да ги наречеме, които ни разпознават, те са ни вече приятели. Смисто, вече сме се виждали един-два пъти някъде или поне това, че споделяме
по някакъв начин открю, защото, нали, открю на четиримата, които свириме на сцената, цялото това общество. Ви не е приятно, когато се засечеш на бензиностанция или някъде с някой твой човек, нали? Да. И това е много, всъщност... Много приятели около бандата са станали приятели благодарение на бандата, защото има много случаи, в които, примерно, двама човека се виждат буквално на бензиностанцията, има и такъв случай, с фанел кино открива, поглеждат се, казват, здрасти, брато, нали, така нататък, отиват, стискат си ръце, запознават се, ти с кого занимаваш, ти с кого занимаваш, и след това ги виждаш на концерт заедно с доста наши такива познати и приятели са ни разказвали такива въпроси истории. И има цели компании, които са се образували благодарение на това, че са носили наши фарелки и са се разпознали. Да, мисля, че на Rock and Ring имаше такъв случай. Да, имаше също. Да, 8 човека с наши текстки, които никога не са се виждали, но там се виждат в друг път. Да, да, да. Друга, че да, в смисъл да отговорим точно на въпроса, това са добрите страни, лоши за момента да чукам на дърво, не сме... Лоши и по-скоро, когато наистина си много уморен, не да, искаш това е единствения недостатък. Да контактуваш с никой, а някой държи да комуникира да. С тебе, това действа уморително, защото ти не искаш да обидиш дадения човек по никакъв начин, а в момента си толкова уморен, че нямаш нужда и искаш да си само по възможност, така че да ти е спокойно, за да може да си починеш, защото никой не осъзнава деня ти как е протекал, къде си минал, какво си направил, кой ден подред, какво правиш. И... То да, не е за оплакване, но естествено хубаво е човек да те разбере. Винаги го има момента, в който в края на концерта е дошъл някой, на който алкохол не го понася толкова добре, обаче той държи адски много да ти разкаже за себе си и за всичко, което слуша около него. Нали, най-вероятно не го прави с лошо, просто си е такъв типаш човек. Нали, естествено не може да се застраховаш от това, но пък... Ще преживява се. Професор, да, музикант лъка е такъв. И аз си сетих нещо, което не ми харесва, когато си някъде на концерт и да, примерно Роджер Уотърс току-що е направил нещо гениално на сцената и ти си супер потопен в атмосферата и някой е, Бози, какво става, брате, как си? Ти точно... Ти си, здрасти, нали, и почва, говори ти две минути и аз седа, аз съм на концерт, нали, но имам лав, който винаги ги убива, нали. Ги убива. Така, чули тук търцата в китарата на Солт? Упс. Аз концерт ли съм, нали, и вече слушаме заедно концерта, нали, и всичко е наред. Да, това е... Някой нещо? Да. Два свързани въпроса. Първият е, имате ли си своя мото и какво е вашето послание към нас, което ще ни вдъхнови? Имаме си... Надявам се мотото. Мотото ни е на английски език, Strength, Pride, Respect and Family, което тръгна още заедно с името и всъщност едно от първите ни лога е с него. Тоест сила, гордост, и то не е гордостта като онази греховна гордост, а гордостта от това да се гордееш това, което си направил с хората около себе си, с постиженията си. Уважение, което е едно от най-най-най важните неща, заради това, че човек трябва да се научи, че не е сам на тази планета и че всеки е индивид, всеки има своите си проблеми, характер, така нататък и така нататък. И другото е семейството, естествено, защото семейство говорим на това, не говорим за кръвни връзки, то говорим за съвкупност от хора, които могат да творят заедно, да съжителстват заедно и да оцеляват заедно по някакъв начин. Това е, надявам се, това да ви вдъхнови, защото нас ни вдъхновява на вече 20 и няколко години. И на последно място е Family, което е всъщност общо на тези неща. Да, да, ако не знаете това, което го пишеме доста често, нали, SPRF, всъщност е това, Strength, Pride, Respect and Family. Много е странно, защото дори като излезеш извън пределите на страната, защото, нали, все пак една култура е заключена до някаква степен в границите на държавата, нали, имаме си нашите си закони, порядки, обичаи и така нататък, и
като издадеш, нещата уж се променят коренно, нали? Тази държава, техните порядки и така нататък. Всъщност музиката е такъв събирателен организъм, че да намираш съмисленици навсякъде из света. Имаме адски близки приятели от Швейцария, адски близки приятели от Унгария, адски близки приятели от Сърбия. И това цялото нещо ни се случва благодарение на музиката. Отново това, че пътуваме, благодарение на музиката отиваме да свирим. Нашата музика, това, което обичаме да правим. Беше, няма да вините света, общо дето се вижда вътрешността на един бус и различни видове мазета. Баща ми, когато все още работеше, защото вече е пенсионер, беше авиоинженер, първо наземен, след това борден инженер. Буквално е прелетял целия свят. Говорим за Щатите, Япония, Азия, Европа, така нататък. И адски смешно е, защото той беше против това аз да бъда музикант. Много се надяваше да не стана музикант. Но не ти пречеше. Никога винаги ме е подкрепил, нищо, че не му се искаше. Беше адски странно, защото нали, когато си кажеш летец, си кажеш, леле, ти си видял целия свят, нали, същото горе-долу за музикантите. Не, обикновено виждаш вътрешността на един бус, гледката отвънка и след това виждаш да, клуба, сцената, туалетната, банята, да, хотела или там където спиш. Някой път оставаш да спиш в буса. Но якото вече остават точно това, спомените, остават и хората. Чувството от хората, с които си се запознава. Да, остават и хората всъщност. За мен е, понякога това е още по-ценно, че на едно място извън България не разглеждаме забележителностите, а разглеждаме хората всъщност. Запознаваме се с хората на това място и мнението ми за даден град в Швейцария е базирано от хората, с които съм се запознал там. А не дали има някаква църква на 2000 години. Дали има това камък или зляко, или си направи селфи на пощара. Да. Тук е момента да кажем, че Велико Търново е един от най-любимите градове. Да, много любим. Не го казвам от любезност, а наистина така. Да, Търново и Пловдив, тук има история. Да. А колко години сте заедно? 20? 21 вече. Към края като група вече. Като, като група. Към края на интервюто има ли още? Да, мин. Извинявам. Какви песни предпочитате? По-бързи, енергични или по-бавни, меланхолични? Хубави. Хубави, да. И двете емоции са готини. В смисъл, днеска идваме с акустично... Днеска сме тук с акустично душило, което е много бавно, протяжно и депресантско. А електрическия ни сет е точно обратното всъщност. Пак и депресантски, но е доста бърз и доста бърз. Бърза депреса. А как избирате какво да бъде? Акустично или ритм? Или самият клуб иска да бъде? Те са две направления, които работят само за себе си, защото много пъти хората са искали да свирим парчета от акустичния в електрически сет. Просто не работят двете неща заедно. Да, и обратното. Много пъти хората си мислили, че като свърши акустичния сет, който е бавни и меланхоличен, ще започнем голямата жица. Нали? Няма да стане. Технически е невъзможно, плюс това емоционално е още по-невъзможно. Но предпочитаме и двете. А декември с акустичния или с електрически ще бъде? Декември сме пак в Търново с акустична. За жалост в Търново има само един клуб, който може да технически да побере електрически сет. Те не желаят авторска музика, искат само кавери да се свири. Да, знам. Ние, откакто сме родени като група, отказваме да свирим трибют и така. Не свирим кавери, но го правим за собствено удоволствие. Един, може би, два на вечер. Някой път на импровизация, без да сме ги репетирали. Да, някой път. Да, просто парчата, които знаем, не сме слушали. Да, спазваме традиция. Просто емоция. Без репетиции. От 21 години държим на това да пишем авторска музика изцяло и ако който иска да я харесва, важното е ние да сме удовлетворени от нея. Има такова клише, че депресантските песни пораждат депресия и тъжни емоции. За вас така ли е? Не, за нас е отдушник това нещо. По-скоро отдушник, да. Много хора, идвайки на нашите лайфове, въпреки че песните са доста минорни и тъжни, да ги, както казахме, депресарски, си тръгват с усмивка и се чувстват доста така оттърсени от точно тези неща, които споменахме. Оттърсени от депресията, наистина се чувстват много по
щастливи са дадени лайки, заредени за следващия ден и често пъти хората това ни казват много благодаря за концерта, ще ме държи следващите 2-3 дни или някой ти пише 3 дни по-късно и казва и то лайк вашия, още се едно съм на него, вика, чувствам се страхотно трети ден подред или четвърти, което е супер. А и като се замислиш, реално погледнато, когато ти е кофти и си пуснеш музика, реално ти става по-леко, в смисъл, че намираш отдушник в въпросното депресивно парче, заради това, че някой също се е чувствал по този начин някъде и е написал въпросната музика. Това не означава, че той трябва да е депресант или задължително на тежки наркотици и така нататък. Нали, клишето обикновено това се споделя от хора, които имат доста тесен мироглед, в смисъл, че аз не правя това, значи и всичко останало е грешно. Има 7 милиарда човека на планетата, това означава 7 милиарда различни истини и всеки си има неговите си. Тоест, обзето му обръщайте внимание, ако не правите нещо грешно, т.е. не правите нещо лошо, което да навреди на някой или така нататък и някой ви казва не го преди това, кажи не ме интересува, че си прави каквото си искам. Защото няма погледнато, ако не вредиш на никой, значи да, харесвам и правя го, не вреди на никой. Така че... И тук бих добавил, че ние леко се шегуваме с това, че концертите са ни тотална депресия, нали, така нататък. Това си е малко вътрешен хумор, просто песните, които пишем... други концерти. Просто песните, които пишем, нали, не са колко съм весел и всичко ми е наред, нали. И по принцип, според мен, за да има изкуство, трябва да има проблем. Това са едно от нещата, които съм запомнил от всичките 12 години в училище, когато правихме анализ на литературни произведения. Четвърта точка беше проблем. И ние сега търсихме в, примерно, в Подигото или в еди кое си произведение, какъв е проблема, какво е породило въобще да се създаде това изкуство. И за мен това е... Мисля, това е истинското изкуство, когато наистина можеш да усетиш лиричния герой, да го кажем, или автора, какво е преживял и да си го съпреживееш по твой начин. Мисля, да преживееш докато слушаш или докато гледаш нещо, и докато да преживееш нещо лично през преживяването, нали, на автора. И много това, което аз съм адски щастлив, че се случва, че много хора идват при нас и ни казват: пичове, вие ме спасихте, защото нещо лошо се случи в живота ми и тогава излезе, примерно, The Lost Pages, вашия албум, аз го чух и почнах да го слушам по 7 пъти на ден, всеки ден. И вика, вие просто ме спасихте. Ако не бяхте вие с този албум, тогава точно да излезе, нали, по късмет, не знам какво ще ви знам. Много не си иска живота да е цветя и рози, но той не е такъв. Стима. Опитваме се да го правим такъв, че да е радост. Да. Да. Ами, в началото само като започнахте като група, с кавър ли започнахте или си казахте, имам тук една идея, трябва да направим песен? Почнахме, даже първо с авторски неща. Да, с авторски неща. Дали са приличали на нещо е било друг въпрос? Да. Смятахме, че правим. За него се събирахме двамата, той свиреше акорди на китара, пишехме текстове тогава на български язик. Камерите бяха, за да получим нещо. И покрай това нещо си почнахме да правим кавъри, защото това е бързия вариант, докато не си добър в правенето на песен, да опиташ да интерпретираш нещо, което вече е направено, което би трябвало да ти действа по-скоро като практика, просто една практика. Когато започнеш да учиш, да кажем, да свириш на пиано, не започваш да откриваш топлата вода, кой клави с кой звучи по-добре, а взимаш нотите, да кажем, на Чехов или на Чехов, глупости, на Черни или на... неща, които вече работят и звучат по някакъв начин. И след това само откриваш защо това звучи добре, това не звучи добре и така нататък. Когато бяхме тинейджери, интересно, че си правихме всяка седмица, учихме нов кавър, който обаче не е за да го свириме на сцена, а просто за между нас, за тренинг. Да. За практика да го опиташ, като го свириш с хора, пък намираш едни други неща, които свирики го само вкъщи въпросния кавър, няма да усетиш. Няма да ги усетиш. Ако го свириш в банда,
намираш още някакви неща допълнителни, които... Отделяхме си едни, в които се събирахме за джем сешени. В смисъл, някой захваща някаква идея, да кажем... Някой път се продължава като 40 минути без спирал. В смисъл, пишли сме пълни глупости и въпросът е, че експериментираш, опитваш... Харесва ти нещо, което си намерил от това, други неща, нали, някой път ти е супер глупо цялото нещо и си кажеш, как ти нищо не свириш. А въпросът за списането на музика, според мен е хубаво още в начало човек да опитва, независимо колко е добър, защото както напредваш с инструмента, същото и списането на музика, може би има хора, които просто правят нещо страхотно с штракане на пръсти, сядайки и правяки, казвам, може би. Но практиката е показала, че това е също толкова трудно, колкото да научиш един... Не, че го научаваш инструмента, ние се учим цял живот, но стъпките са същите в писането на музика. Правиш нещо всяка година по-добър и по-добър и не трябва да спираш да пишеш музика, за да станеш по-добър в писането на музика. Същото е с инструмента. Някой нещо друго? Споменахте за музиката, за литературата и писането. Какво е за вас изкуството? Иха, живот. Това е доста обширно такова, да. Изкуството е език. Това е начин на общуване. Да. Дали ще е английски, немски, френски, това е език, начин на общуване. Изкуството е форма на общуване, просто е малко по-висше от... от самия език, било то английски, френски или така нататък. Защото без значение дали си от България, Тимбукту или Перу, като отидеш в Африка, ако свириш на някакъв инструмент, те ще могат да те разберат. Ако нарисуваш нещо, те ще могат да те разберат. Да. Ако разпак... Да, ще му начин на комуникация. И според мен даже музиката, знали да не ги се поставя, музиката според мен е едно най... да не кажа висше, най-лесно достъпното, най-разпространен език, защото още преди да е имало писменост и език, е имало звуци и е имало комуникация с такива. И всъщност... Защото клавиш от дом е дом цялото планета, без значение къде се мираш. И другото нещо за изкуството е това, че, да, както каза Бонзи, то до някаква степен се опитва да промени света към по-добро около нас. Тоест, то захваща един проблем и започва да говори за него и въздейства на някакво емоционално ниво, за да се опиташ да избягаш от това нещо. Както си говорихме преди малко за депресантските песни, че всъщност намираш утеха в тях, т.е. те канализират това някъде настрани, за да мога да продължиш напред, без да страдаш в това нещо. По същия начин, всяко едно изкуство, според мен, прави точно това нещо. Дали ще канализира депресията настрани, дали примерно една цветна картина ще вкара някаква радост в твоя ден и ще те накара да се почувстваш по-добре, за да продължиш пак с усмивка. Изкуството е нещо, което ти въздейства просто на много по-дълбоко ниво, да, сетивно, по-скоро отколкото отколкото просто да си говорим, нали, за това нещо. Както казват, нали, една картина е много повече от 1000 изписани думи. Така е. Не спознаваме един утопичен свят, където всички политици ще бъдат музиканти, художници. И ще бъде много по-добър с теб. Така е. Определено ще бъде. Е, Жорж Ганчев си реши на гитара. Да. Към края на интервюто на нашите... Даже не интервю, това е една среща. Може да кажем творческо, образователно. Как се виждате след 21 години? Надявам се така. По същия начин. Да. И пак да си говорим за тези неща. Ние пак ще чакаме нова среща след 21 години. Живи и здрави след 21 години да ги разказваме тия неща на децата ви. Или вие да им ги разказвате. Да. По същия начин. Ако тази среща и това видео ви е харесало, натиснете бутона лайк и разпространете, споделете видеото с вашите приятели. Чао! Чао! Living down everything right or wrong, trying to find where to begin. So long, I've
I've been running round circles just chasing broken dreams, waiting for the sun to shine through the storm time and time again, dust in my eyes. Just walking away, empty as I am, hiding down, trotting while the sky is unclear, praying to face another.